Здравейте, мои почитатели! Сега ще играем в един много як сервер на едно много яко ПВП. Да си изпия стрентката, спитката, забравих как се казваше. Обаче, да ги размажем. Да си взема хелпките, защото тук няма легове и там малко ма дразни. Опа, тако. А то пак някой ма бие отзади. Бам! Хелна се. Опа. То силен е. Чай, че не го виждам къде. Ладно ми. Готов. Направим се. Да. И то сма хапче. Малко. Въобще не е хапче. Добре. Не се взема пак бронята. Не. Опа, калимети. Не съм я изхвърлил. Ще да на работа. Лагна ми лекичко. Опа. Тук е ПВП обаче. Не ги бия. Защото са прости. Опа. Двама на мене. 2 в 1. Факер. Те са много бързи. Шит. Но то сме свършили каската. Сега го хвана. Пос. Вече оглеждам. Залагва ми нещо. Разкарай се. Давай. Умри. Ще се измъкне. Леко по леко. И поне без каската. С щупената каска, не без каската. Той имаше каска. Не му я размазах. Къде отиди той? Ще отида пак там. Да се би. Опа. Лагва манчко. Не оцели бе. И имам нов текстчер пак, който ма кефи доста. Но не знам на вас дали ви пречи. То спак отбиса да колеги. То с безказката как ги трепи обаче. Убийте го бе. Всички на него. Да, убиха го. Опа, кой сега почна мене бе? Кой почваш мене бе? Никой не почва, не трябва да почва мене. Защото аз съм най-силния. Не, чакай. Съм си сил. Чакай една хелпка. И да погна оня без каската. Те са тук на голямо ПВП. Направим салага. Оня там са затънти лекичко. Опа. Умри! Каумен! Шит! Motherfucker. Опа! То с кафе бе. То си от тая рънка. Тук ми са. Аз ги бия с лъка бе. Те даже не знаят кои бият. Аз си ги биват те. Или даже ме оставиха да се бият. И то се много силен. Как мога? Каската ми свърши. Фак.
Сега като умра, ще бахти. Ама? Я? Стат. Видите? Стат 35 кила. И 65 умиране обаче. Този го пребих. И аз имам много, бе. Имам млъка и аз. И аз имам. И аз имам, бе. И аз имам. Не съм като те някакъв. Апа. Намерих си хакче. Разкарайте се. Какво да се прави? Са толкова силни. Тук не е за нубове. Но тук почти няма нубове. Обаче той без с тая броня искам да го убия. Взема един кил. И тук много трудно се правят килове. Няма нищо общо, че аз имам 35 кила, което е доста. Тук сигурно няма такъв. Как не е? Уху. Хак! Ей! Бах ти хакера, бе. Хакер! Съвзе са хакерчето, бе. Това беше голям хакер. Нали го видяхте, бе? Нали? Аре, разкарай си гол. Броната, бе. Не, падна долу. Те пък ще не ме бут. Аре, разкарай се, разкарай. Да, ще не ме бут. Те можеха да сега не ме бут. Бам! Те са още даже не са ме ударили, бе. То си върна рядката върху мен. Сега това ще имам разправия. Опа! Да се сложа хер. Къде ти да хлеб тези? Але не се прави много силно. Че аз имам лук. Тук спитките са доста важни. Охо, по-голям меле. Аз защо ги бия с лук, бе? Пак лукчето ми. Този даже без бутушки, бе. Как издържа още? И гони някакъв с пълна бомба. Не, как не го убил още, бе? Как не са го убили още? Спитката ми. Сега имам ли спитка? Значи да си изпил тази спитка. И сега ще съм хипергъщ. Гледаш ли? Бам, чао. Добре. Това без бутушки ли ще ми се прави? Много силно. Без бутушки. Пак ще се прави на много силно. Тук много силни. Те ще ме пребият. Те ще ме пребиват, бе. Къде е този? Ами, това е от мен. Да, пребиха ме много яко. Но и аз пребих някой, мисля. Но това е от мен. Довиждане!